Всяко момиче знае, че красивата и гладка коса прави добро впечатление. Спрей за коса с кератин защитава косата от топлинно увреждане преди използването на стилизиращ уред. Укрепа и защитава косата и я прави по-гладка, а уха е невероятно. А това е моят любим продукт. Ексфолиант за устни с тропически аромат. Много малко количество се нанася върху устните, разнася се. Ефекта е, че се премахват мъртвите кожички, устничките стават меки и гладки, след което се отмива и те са готови както за целувки, така и за нанасяне на следващ продукт. Безупречна кожа на мига. Подхранваща маска с нощно действие от серията Wand. Маската е подходяща за всеки тип кожа, включително и за чувствителната. Със сигурност ще се събудите по-отпочинали, с по-хидратирана кожа, кожата е видимо по-сияйна и с по-гладка текстура. Маската е одобрена от The Vegan Society и е изцяло с веган съставки, а аромата е уникален. А този гланц с естествени масла хидратира и омекотява устните, след като вече сме ги ексфолирали и подготвили, но също така придава много нежен блясък и цвят. Топ! Не пропускайте да имате!